Kristuse. Kriste, където аз карам с тях, нови бяха към 400-420. Да, към 500, 4-500 лева. На гума. А това парчилце отзад е 240 евро. Кое? Парчилце отзад. Какво ти кажа? Ей, да. Пари на ветъро. Е. Едно да не падне на коловозе. Ето, падне. Малко. Повече. Еде? Еде. Еде мирна. Ау. Толкова добре се пристава. Кара много това хубаво сега, поне картинище. Сериозно вече?